Целта е да се, всъщност, да създадем нещо като виртуален модел на стомашно-чревния тракт, който да може да използваме за изследване на виртуално, т.е. на компютър, какво става с лекарствата, след като попаднат в стомашно-чревния тракт, така че да се намали използването на експериментални животни и даже и на инвитро методи, доколкото е възможно. Това е супер полезно, ако, т.е. един вид реален двойник, но виртуален, на процесите, които се случват в червата на човек. Да, това е до някъде идея. Тук трябва да уточня, нали, защото се опитвам да не... Има много нюанси в тия неща. Такива двойници има правени, или да кажем в момента също се разработват и на много места, нали, в Щатите и в Европа като цяло в света. Сложността идва от там, че тъй като човешкият организъм е много сложна система, има много различни, как да кажа, аспекти, различни гли, под които ти можеш да се опиташ да го направиш двойник. Можеш да се опиташ да направиш двойник просто взимайки анатомията, нали, т.е. в съответната форма на стомаха, на червата и така нататък да го направиш. Може да се опиташ да сложиш някаква част от физиологията, т.е. вече примерно стомашна секреция, чревна секреция, жлъчка и такива неща. Това, върху което ние се фокусираме, защото там сме силни в катедрата, и това, което и на мен ми е интересно, е всъщност физико-химичната част. Т.е. да видим действително какво става примерно с самата таблетка, като изпиеш, тя как се разпада, на какви частици става, от тези частици как се, какво става с лекарството, как взаимодейства с жлъчката, например, и как успява да мине през черватата да достигне кръвта. Всъщност вече на ниво молекули да успеем да разберем какво точно се случва. Така че нашия модел основно върху това се, тази част се концентрира, тъй като има други модели, които те са насочени повече към, да кажем, медицинската част, повече към анатомията и така нататък. Любопитен ли си? С библиотеката от статиите на списание Българска наука може да научиш за всички процеси на живота и света. Видеа, аудио статии и над 200 броя в PDF, подредени в собствена платформа. Гледай, чети и слушай за науката от всякъде. С всеки абонамент подарявате и на едно училище вечен абонамент. Вижте повече на наука.bg.